Добър ден! Как сте, моля ви се? Сега, да ви кажа, ние сме тук една бригада от село Световче и работим на тези обект, както се казва, да речеме Меча гора. Хубаво, момчета, сме цялата бригада, добре осечеме, добре работиме. Миналата година нашите шеф ни закара в Испания си автобус на екскурзия. Да гледам Испанията, нали, в град Монтреле. Забрах в момента как се казваше града. Трябва седнали там улицата да ударим по едно питиенца. Много хубаво. Седнеш така, нали, като се подложи джапанката да разтриеш краката, пръстите малко, да се проветри. Обаче, спуснаха едно стадо с мечи. Цялите крави по пътя търчат. И ние викаме, хасики, деби си се не бе. И не тебени, как стана бригадата. Как се завъртяхме. За 15 минути цялото и не вкарахме в стобора. Онази там, спанците нещо кафа не гриджан. Какво си зъбиш ти, бе? На кого си зъбиш, викам ти, бе? Как стана бригадата? Как се извъртяхме за половин час, няма остатък в остатък за какво да се зъби повече. Така е. Онеде да отиваме работа, слушаме прогнозата за времето. Онази в сценокоптичния център вика шевеле. Като излезнаме, като изреално слънце, викам, абе, ти какво ще правиш мене на орангутан, бе? Аз съм дошъл тук дърва да се читаше в поръжа. Как се развъртяхме в синопатичния център всичките момчета бригадите, направихме нов синопатичен център, сега си е право, ние сами прогнозите за времето. Казвам, че оттам сутрин в вятъра като духа, ще отива цялата вятър на там. Нека ти излезеш да удариш една водна пръчка, да изсъпаш ботишите. Така, сега друго какво исках да ви кажа. Ние сме много добра бригада. Аз всъщност не знам още колко време ще останем тук, нали? Обаче ако се завъртим още малко с бригадата, тази Меча гора ще трябва да покръстват на Меча поляна. Хайде сега, това е. Така, само да кажа една път. Ако някой от вас случайно се изгубил в корията, трябва да вика като и гътпа. Трябва да се чува хубаво, защото тук някъде отглеждаме един много такъв едър голям мечка. Гладен, мъжка мечка много обича да иде. Така че викайте да може да удари някое месце сега. Али, извинявам се, довиждане, защото трябва да фащам автобуси за Световче. Какво е това? Цялата гора съборихме само това станало. Мехмет! Ела тук, какво сте оставили това дърво в средата да стричи, бе? Бура се! Взижени, бахчаси! Махай това тук! Не бор машината, ама арен нама! Вземи резачката! Ще режете в основата така малко. Хайде! Ахмак, какво да правиш? Само бирате и дома седе. Ще те махнем и тебе, мам.